Здравейте, аз се казвам Николай от Social Media Marketing Pro и в този видеоклип ще ви покажа как може да следите Facebook страниците на вашите конкуренти. Така че останете до края, за да разберете как става. Първо трябва да отидете на вашата Facebook страница, това е моята Facebook страница. Ако все още не сте харесали, харесайте, за да не пропускате нищо от нас. След това трябва да отидете на Insights. След това трябва да скролнете малко по-надолу, тук където пише Pages to Watch. Кликате над Pages, така ще добавите нови страници. Да кажем, че сте блог за рецепти, кулинарен блог. Искате да наблюдавате подобни блогове. В моя случай аз искам да добавя този блог за кулинарни рецепти, рецептите на Бистра. Може да добавите до 5 страници, които да наблюдавате. Може да изберете 5 страници. След това кликате на хиксчето, страницата се презарежда и тук се появяват страниците, които сте добавили. Може да видите колко са последователите на дадената страница, какъв е нейният растеж през последната седмица, колко поста има, какъв е енгейджментът на тази страница. Когато кликнете на самата страница, се появяват всичките и постове, всичките и най-добри постове и така вие може да видите какво прави тя. И съответно да стигнете до някакви изводи. Ако този видеоклип ви е бил полезен, не забравяйте да го харесате, да го споделите с вашите приятели. И ако все още не сте се абонирали за този YouTube канал, направете го сега, защото всеки вторник ще има по едно полезно видеоклипче, което ще е полезно за вас и за вашия бизнес. Ако искате да научите повече за нас, има линк към нашия уебсайт в описанието на този видеоклип. Това е всичко от мен, до следващия път. Чао!